Според организаторите на протеста, от около година чрез платформата се извършват нерегламентирани превози на пътници. Това ставало и с лични автомобили, които не са обозначени като таксита и съответно не отчитат дейността си никъде. Ползватели на услугата Максим уточняват, че платформата свързва директно пътника с правоспособен таксиметров шофьор. Има и правила на ползване, тарифа, маршрут, брой пътници. Друг проблем е, че чрез това мобилно приложение се прескачат и компаниите, към които работят таксиметровите шофьори. Фирмата действа в България от 2014 година, но не е регистрирана като превозвач и не подлежи на подобни регулации. По думите на един от инициаторите на протеста Кирил Ризов, от 2018 година насам компанията е започнала да извършва превозите с нерегламентирани автомобили. Той дори сравни нарушението с това на Uber, които бяха забранени в България през 2015 година. Затова и от бранша настояват въпросната услуга също да бъде спряна. Приложението за превоз действа освен в София, във Варна и Пловдив. По данни на бранша, в столицата нерегламентираните превози гонят около 1/4 от пазарния дял на такситата. Стигнали са около 1000-1500 нерегламентирани коли. Традиционно от 2000-та година до сега в града действат около 6000 регламентирани таксита дневно. В началото на март Комисията за защита на конкуренцията се самосезира срещу компанията Такси Максим и в момента тече проверка за нелоялни практики, която все още не е приключила. Регулаторът проверява извършва ли фирмата нелоялна конкуренция, забранена от закона. Протестното шествие на таксиметровите шофьори ще е в 14 часа и ще тръгне от 7 км на Цариградско шосе. То ще приключи към 16 часа пред храм памет Александър Невски. Очакванията на организаторите са в автошествието да се включат около 5000 таксиметрови автомобила. Протестът се провежда от всички браншови организации в страната, както и от най-големите таксиметрови компании в столицата.